Това ден продължава, уважаеми зрители. Над 1,5 милиона българи зад граница ще могат да дадат своя глас на предстоящия вот. Най-много българи живеят в Германия, но най-много гласуват от Турция. Анализ ще направим на гласовете от чужбина, стъпвайки на база на буквално разработката, анализа на икономиста Георги Ангелов. И разполагаме с конкретни таблици, данни. Много се радвам да ви видя. Добре дошли при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Господин Ангелов, защо се насочихте към тази тема всъщност, за да направите тази разработка? Любопитно ми, защото с вас обикновено разговаряме над изцяло в икономически аспект данни, с които работите. Но не изненадахте. Наистина доста солидна вашата разработка. След малко ще започнем в детайлите по числата да разговаряме. Но защо с тази тема се захванахте? Ами, всъщност това е един начин да потвърдим наистина данните от статистиката, която показва къде са българите в чужбина, да потвърдим това чрез друг източник, а именно колко българи гласуват в чужбина. И наистина горе-долу, в общи линии, данните съвпадат. Вие съвпадат. Посочихте основното различие, което е между Германия и Турция. Това са двете страни с най-много български граждани в чужбина. Но така или иначе, ако видим графиката додолу за топ 20-30 страни, да. Общо взето разпределението съвпада между двете статистики. Тоест, наистина, там където си мислим, там са българите в чужбина. Разбира се, някои са по-активни, други по-малко активни на изборите. Имате ли видимост? Да, имате. Виждаме в момента първата графика. Какво ни прави впечатление на нея? Гласували българи на последните парламентарни избори в процентно отношение? Да, виждаме, че в някои по-малки страни активността е по-голяма, но разбира се, Люксембург е град-държава. Така или иначе, там е лесно всеки да отиде до съседната улица и да гласува, докато за големи държави, за Съединените щати и така нататък, там понякога хиляди километри, за да се отиде до изборната секция. Така че разликата между малките и големите държави, тоест, да не гледаме на процентите като абсолютно. Тези най-малките страни, които виждаме горе, Люксембург, Ирландия, а в някаква степен Швейцария, там обяснението е, че наистина е много лесно и много близо да се отиде да се гласува. Да. По-скоро сравнението трябва да е между по-големите страни, по-надолу. И може би да гледаме брой гласували вече. Да. След процентите да гледаме брой гласували. И тук в първата графика виждаме, че върнете само, колеги, извинявайте, Великобритания, Турция да видим само и ще преминем към втората. 19 565 гласували в Великобритания. Вече имаме над 44 000 в Турция. Да, в Германия и Англия около 20 000 човека гласуват. В Турция над 40 000, т.е. Турция има повече гласували, отколкото Германия и Англия взети заедно. Т.е. наистина в Турция активността е значително по-висока, отколкото от другите големи диаспори. Да видим Германия нататък в следващите графики, да преминем през тях и ще си продължим анализа. Тук виждаме 3809, Австрия се нарежда 9,9%. Следващата графика, колеги, за да стигнем до Германия, която даде за пример господин Ангелов. Испания, Кипър, Австралия, ето, Белгия, тук това Швеция. Вече е около средното. Да, ето това са под средното. Не ни се вижда обаче Германия, заради това ден, да. Русия, колко казахте? 20 592. Да. Добре. Изводите обаче какви са? То може би тук ще е интересно. Източника Евростат, Централна избирателна комисия, като данни имам предвид. Да, данните за гласуване са от Централната избирателна комисия, а за европейски страни от Евростат, съответно за извън Европа, за Съединените щати и Турция, от техните статистически институции, и от преброяването в Великобритания. Ще е интересно в някакъв момент да се направи съпоставка през годините, вероятно, как се менят тези числа. Числото специално за Турция, какво е? Как се променя? В каква тенденция сега? Повече гласували или? В всички страни намалява гласуването последните години, както и в България, разбира се, намалява. Да, но понеже говорим за вота в чужбина, като имаме 7 пъти избори един след друг, хората в някакъв момент им омръзва да ходят да гласуват, но факт е, че във всички страни в чужбина, включително и в Люксембург, което виждате и в Ирландия и така нататък, във всички страни в чужбина гласуването на българите е много по-ниско, отколкото българите в България. Ние си казваме, че тук е ниска избирателната активност, но на българите в чужбина е супер ниска избирателната активност. Така че все пак тук в сравнение
хората, които живеят в България, са по-заинтересовани от това кой ги управлява, кой гласува в парламента, кой съставя правителство, което е логично. Разбира се, хора, които са отишли в чужбина, те вероятно се интересуват кой е кмета на Франкфурт, кой е канцлера на Германия или премиера на Великобритания. От тази гледна точка те са, може проблемите би, по-активни. Проблемите са други, да. Точно така, разбира се. Те се интересуват кой ще им прави дупката пред улицата или цената на тока в Канада, а не в България. От тази гледна точка е нормално активността тук да е по-висока, отколкото в чужбина. И за това аз все пак си мисля, че по-правилният модел е да се опитваме да връщаме хората в България, за да са по-заинтересовани от нашата политика, т.е. да си оправим средата за живот, така че България да стане конкурентна и повече хора да се връщат. Ние виждаме наченки на този процес последните няколко години, особено след пандемията, когато потоците се обърнаха и повече българи се връщат, отколкото емигрират. Но все пак говорим все още за малки числа. Т.е. ако положим повече усилия да се връщат повече българи, тогава ще бъдат по-заинтересовани да гласуват на изборите. Сега, ако си търсят работа и живот в чужбина, очевидно, че това ни има първи приоритет да гласуват на българските избори. Особено ако всяка седмица правим нови избори. Това ли е извода, който правите на база на тези данни или нещо друго, за да затворим темата? Извода, който правите вие на база на тези данни? Да, за мен извода е, че наистина по-скоро трябва да работим за обръщане на миграционната тенденция, а не за това те да си стоят там, но да гласуват на българските избори. Mm-hmm. Това очевидно не е работещия модел и хората все пак си имат, изграждат си друг живот там, други неща ги интересуват. Не е това начинът да ги задържим във връзка с България. Начинът е да има тази опция и те да разглеждат България като реална алтернатива, където могат да имат добри доходи и добър живот. Но тук говорим, разбира се, и за детски градини, и за педиатри, и за лични лекари, неща, които в София е много трудно. Как да се върне младо семейство с две деца, ако знае, че в детска градина трябва базови да се запише още при раждане на детето и пак няма шанс да влезе. Не е сигурно. Не е сигурно. Да. От тая гледна точка наистина трябва да си решаваме проблемите, за да може да се връщат, а не да разчитаме, че от 5000 км някой ще отиде да гласува. И това ще му е много важно. В чужбина и ще му е много важно и ще размишлява коя партия е много добра. Напротив, там се забелязва, че се люшкат между различни партии на всеки избори, и то по-скоро в радикални алтернативи. Т.е. българите чужбина не са толкова заинтересовани. Няма устойчив избор, казвате. Точно така. Точно. Добре. Ще се възползвам от това, разбира се, че сте тук, за да намеся и още един въпрос, който вчера дискутирахме. Беше свързан с фиксираните услуги на банковите институции покрай приемане на еврото. Какво предстои да се случи и така нататък. Та стигнахме отново с Румен Галабинов и Тихомир Тошев до въпроса за приемане на еврото като перспективи. Изразяват се мнения за това, че покриваме Маастрихтския критерий за инфлацията и към края на годината е възможно да поискаме втори конвергентен доклад. На какво мнение сте вие? Ще бъдем ли в такава позиция да искаме такъв втори доклад, който евентуално да ни каже да, готови сте и вече да започне същинското очакване за влизане на еврото в България като национална валута? Сега парламентът, който си отива реално в следващите дни, той ли трябва да го поиска? Той свърши това, което трябваше да свърши, именно да приеме закона за приемане на еврото и след това вече БНБ, правителството, банките, търговците и така нататък вече знаят какво трябва да се прави, как да се изписват цените в две валути, как да се променят. Тоест това е добрата новина. Тоест, добрата новина е, че организационно вече изпълнихме и последното изискване и сега въпросът е тези банки и търговци да го приложат. От тук нататък наистина изпълняваме на месечна база изискванията. Въпросът е, че там Европейската централна банка оценява на 12-месечна средна инфлация, т.е. още няколко месеци не трябват, за да може наистина за 12 поредни месеца да изпълняваме изискването. И към края на годината, наистина, вероятно, следващите няколко месеца, вероятно ще може да изпълним.
Кой го иска обаче този конвергентен доклад? Прощавайте, ви питам не случайно, именно заради политическата обстановка. Имаме служебен кабинет нередовен, имаме парламент, който си отива, защото насрочените избори са на 27 октомври в рамките на кампанията, която започва тук-тук след малко в общи линии, а преустановява вече работа. Коя е институцията? По принцип, ние имаме решение на парламента, което така задължава правителството, дали е служебно или редовно, но парламентът е задължил правителството в момента, в който изпълним критерии, да подаде искане за извънреден конвергентен доклад и да задвижи процеса. Тоест, не пречи на служебния кабинет, макар и служебен, да изпълни това действие. Не, просто да не пречи. Той е задължен от парламента. Добре. Просто защото очевидно, че служебният парламент може да не иска да поеме тая отговорност, но парламента го е задължил да я поеме и да подаде искането. Разбира се, по-добрият вариант е да имаме редовно правителство с ясно мнозинство в парламента, което да работи, но служебен кабинет също може да поиска този извънреден доклад, ако има подкрепата на парламента и, както показахме, и с приемането на закона, и с това решение, което задължава правителството да поиска доклад, очевидно парламентът подкрепя тази стъпка, така че тук вече е въпрос на реални действия и да не направим някоя голяма грешка в следващите месеци, за какво да се дигне. Какво имате предвид? Покрай бюджетния дефицит за догодина или какво? Първо ние трябва да имаме бюджет за следващата година. Да, това имам предвид. Защото все пак как отиваме да искаме членство, ако нямаме бюджет, какво те ще кажат, ама ние как да оценим вие за бъдеще, дали ще спазвате правилата, дали сте окей. Тоест, трябва... Служебният премиер каза, че до края на октомври ще го предложи на парламента, ама толкова парламента като не работи. Това е добре. Той поне трябва да се изработи този бюджет, защото в предишни години имаме спомен как въобще не се изработваше имаме бюджет. Имаме един невероятен спомен за това как... И правителството казаха, ние сме служебно правителство, няма да правим бюджет. И оттам имахме август месец миналата година влезе в сила бюджета. Тоест, ние... Първото полугодие на една нова година на практика играехме с стария бюджет, играехме без бюджет. Така че това е основно изискване, бюджета да се подготви. Следващия парламент ще има време, вероятно, да го разгледа и да го приеме. И от тази гледна точка тогава вече ще можем спокойно. И разбира се, като казвам грешка да не направим, знаете, цени на енергоносители, на парно, на газ и така нататък, не трябва да се допускат вдигания на административни вдигания на тези цени. Въпреки че държавни... тази ситуация, между другото, защото с вас имахме един такъв разговор, как ако се погледнат световните пазари за газа, мисля, че тогава си говорихме, беше преди време, наистина. Цената е ниска, обаче тук у нас всичко е високо. Като цени за потребителя. Точно така. Имахме така поувладя се ситуацията. На 1 юли все пак не се вдигна цената на тока, колкото бяха първоначалните големи очаквания. Съвсем миниатюрно се вдигна. Цената на газа, на парното дори леко върна назад. Булгаргаз се опитва да си прави устата да вдигне цената сега пак от 1 октомври, но всъщност пазарните тенденции са в обратна посока и вероятно регулатора няма да позволи. Но трябва да се внимава с това нещо. Това е отговорност на регулаторите да не допускат административните цени да скачат и монополистите да правят свръхпечалби на гърба на потребителя. Това е смисъл на регулатора. Добре, това е едно от нещата. Бюджетният дефицит, има ли риск за него като притеснение, че излезем от критерия, няма да можем да го удържим? Или към момента не изглежда да се създаде такъв проблем с бюджетния дефицит? Той също трябва да бъде разписан в бюджета за до година. За момента приходите, националните приходи, данъчните, вървят както са планирани, което е положителна новина. Това, което изостава, ние знаем, е плана за възстановяване. Оттам не сме получили от последните две години нито една стотинка. А сроковете вървят. Ние 26-та трябва... 4 или 6% сме освоили. Мисля, че да, между 5 и 6%. Да. Не сме или 96%. Между 5 и 6% да. Е освояването, а 26-та година в средата при това
трябва всичко да е приключено, разплатено и проектите да са изпълнени. Тоест, остава година и половина. А ние не сме получили парите дори още. Тоест, тук за мен е риска, нали, изоставане в тази част, в приходната част от еврофондовете. И разбира се, трябва да се внимава с разходната част. Винаги това стои на фокуса на вниманието на Министерския съвет в края на годината. Особено преди избори. Точно така, особено преди избори. Но това е за мен фокуса. Наистина, плана за възстановяване. Там имам едно-две неща, които трябва да се раздвижат, за да започнат да потекат средствата и да се изпълняват проектите най-вече. Да. Финалните ви думи нека бъдат по посока отново на еврото. От гледна точка на хипотезата, даваме своето искане за втори конвергентен доклад, получаваме положителен отговор, че сме изпълнили критериите, готови сме. Колко време след това на практика тече процеса, докато еврото наистина стъпи вече тук, метафорично казано, в България? Нормалната процедура е конвергентният доклад се изготвя юни и еврото се приема на 1 януари, т.е. около 6 месеца е процедурата. Т.е. от когато излезе доклада до приемането е 6 месеца. Така че има шанс за 1 юли 25-та година. Ако закъснеем, тогава 1 януари 26-та година. Но трябва да има... Коя е по-оптимистичната дата за вас? Средата на другата година, 1 юли или... Вижте, нека да има положителен доклад и да се приеме, пък дали е 1 юли или 1 януари, вече това е детайл. Въпросът е ние да сме получили да. И тогава вече изпълнението. Но междувременно ние трябва да работим и по другите проблеми. Именно, виждате, мостовете на Дунав се задръстват. Инвеститори, камиони, няма как да си закарат стоката в Западна Европа. Тоест, интеграцията минава и през физически магистрали, пътища, мостове, по които да минават стоките, иначе няма как да се интегрираме икономически. Не става само с... Инвестициите са на много-много сериозно ниско ниво. Сериозно ниско и ниво са, път, но най-вече, ако видите кои инвестиции са на ниско ниво, инвестициите в инфраструктура са на ниско ниво, а пък инвестициите в машини, бизнеса всъщност инвестира. Ние в България сме в топ-5 по инвестиции в машини като дял от брутния вътрешен продукт. Тоест, бизнесът си върши работата, но този, който не си върши работата, е инфраструктурните, така да кажем, компании и държавата, за да осигури възможността инвестиции да произвеждат продукт. Аз ви благодаря, господин Ангелов. Говорихме си, между другото, покрай частните инвестиции и за това как се отдърпват предприемачи от пазара в България. За този завод за кабели в Мездра. И нещата не изглеждат особено розови. Наистина това, което избрухте за инфраструктурата, също е много ключово. Оказва се, че и работната ръка вече май не е толкова евтина. Данъците, вече там не знам какво точно е положението, но се славяхме с най-низките данъци, най-евтината работна ръка. Куцаше ни уж само инфраструктурата, но очевидно и това не помага. Инвестициите са на ниско ниво. Абсолютно трябва да преминем към привличане на инвестиции с по-висока добавена стойност, защото евтина работна ръка вече няма. Вече няма никъде в Европа, няма да има и в България скоро, така че... Но в Румъния очевидно го могат. Този завод в Мездра се измества като дейност в Румъния, между другото. Единият на тази компания. Не е заради евтина работна ръка, защото в Румъния заплатите са по-високи от България. А заради какво може да е? Ами въпросът е, да кажем, представете си един камион, натоварва се и 4 дни стои да чака на паркинг в... Буферния паркинг за който се говорят буферните. И плаща там всеки ден, за да чака, за да не може да мине. Ами тая стока се разваля, тая стока закъснява. Няма бележка, не го пускат от този буферен паркинг, като няма бележка. Ето това е проблем, който трябва да решим. И по тази тема продължаваме да следим какво ще бъде развитието. След проверките, заявките на властта, имаше така идея от страна на премиера Главчев, държавата пък да иземе тези буферни паркинги. Но хайде ще спра до тук, защото времето ни приключи с вас и влизаме в трета тема, за която се заговорихме. Аз ви благодаря за това гостуване и ще ви очакваме отново. Иначе, уважаеми зрители, тече удостоверяването на машините.
Картина на живо след малко. Софи Цветкова е колегата на място. Ще видим дали има какво да ни каже. Ако да, ще се включи. Ако не, тук ще влезем директно на разговора заедно с Стефан Митков, който е IT менеджер на фирмата доставчик на машините. Знаете, по отношение на поддръжка, технически лица, ще си говорим за всичко това с господин Митков, но и по отношение на хартията и проблемите, които възникват при някои от машините. Вчера госпожа Росица Матева, говорител на ЦИК, беше тук в студиото. Ще имаме едно кратко припомняне по отношение на работата на техниците на Сиела Норма, указанията, които дават на някои от членовете на СИК за проблемите, които възникват с машините, и очакваме отговора, разбира се, на господин Митков, но всичко това след кратката рекламна пауза.